Моделката е... буквално на Бугурили, т.е. на главната в Бургас. Искам да ви кажа сметката. И сметката беше 6 лева и 50 стотинки. Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Днес е петък. Добре дошло на петъци с Зарко. Какво означава това? Щом е дошло времето да гледате отново видеото на Зарко Раев всеки петък. Какво означава това? Питаме. Точно така. Храна. И какво правим с храната? Точно така, ядем я, точно така, аплодисменти, браво, браво! Но кое е по-важното? Ние сме готвачи, ние знаем кое е вкусно и кое не е. What? Затова днес реших да направя видео, в което оценявам и тествам видове ресторанти. Не, оценявам храни от Инстаграм. Тоест, ресторантите, които си промотират вкусните храни от Инстаграм, отивам да ги тествам. Храната в Инстаграм е като моделите в Инстаграм, в повечето случаи. Моделката е... тупалка, нали? Мега красивата, стройна... да! И като я видиш наживо и си... Затова днес ще отидем да тестваме. Избрал съм 3 ресторанта, но преди това искам да ви кажа една огромна новина. Готови ли сте? Имаме спонсор! Можете ли да познаете кой е? Не, не е Холивуд. Не, не е била. Не. Не е нова телевизия. Ами, аз съм спонсора. Затова в момента ще се обадя на всеки един поръчал от моя мърч. Благодаря ви изключително много за подкрепата. И после отиваме да ядем. Първият поръчал от сайта ми. Между другото, ако стигнем тази седмица 40 000 абоната, цялата седмица ще са намалени всички продукти. Така че, ако лайкате, абонирайте се. И мисля, че около 60% от вас, които гледат видеята, не са се абонирали. Така че, ако искате да ме подкрепите, просто натиснете subscribe и камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. И това доста често е в петък и някой път във вторник. Първият човек, на който ще звъннем, е Елена Георгиева. Ало! Елена, търся. Да. Обажда се Зарко Раев. Исках просто да попитам дали потвърждаваш поръчката. Да, да, за фейсбуката. Да. Ето от момченцето ми, да, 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 потвърждавам, да. А, добре. А, при вас ли е да го чуя или? Ами, само секунда, че е вънка. Добре. Ало, Зарко Раев се обажда. Да. Ами исках просто ти благодаря за подкрепата. Да. Исках също да попитам дали е окей, ако това в момента го запиша и го кача в YouTube. Мисъл, искаш ли да го качвам това разговор или не? Да, да, няма никакъв проблем. Добре, ами искам изключително много ти благодаря за това, че си поръчал черна мъжка тениска еска, нали така? Да, да. Със златен надпис. Да. Добре, хубаво. Да, много ми харесаха и си ги поръчах. О, благодаря, брат. Би трябвало да е следващата седмица при теб. Добре. Окей. Чао, чао. Чао. О, това е много готино. Следващия поръчал! Да. Ало, Зарко Раев се обажда. Майко. Здравей. Искам да ти попитам, искам да ти попитам дали потвърждаваш черна мъжка тениска с златния надпис. Да, моля. Изключително много ценя това, че много от вас поръчвате, защото това е един вид екстра подкрепа, освен че гледате видеята и наистина го ценя. Би трябвало тениската да е при теб следващата седмица, вторник или сряда. Ага, добре. Добре, много ти благодаря още веднъж и леки успешен ден. Чао, чао. Ало, Христо Илиев търся. А, да, това е Зарко. Здрасти. Ами исках просто да ти благодаря за това, че си поръчал от моя мърч. Да, ами той е брат, да, основно YouTube гледам, това мърч е най-перфектно на всички ютубери.
много благодаря, брат. Поред мен е най-хубаве. Благодаря ти, наистина оценя подкрепата. Поръчал си бяла с златен надпис Елка. Да. Колко си висок? Ами, 1,75. Еми, тъмън ще ти е. Не, леко ще е широка долу, обаче ако си широк в раменете ще е по тебе. Добре. Хубаво. А, би трябвало 12 седмица да е при теб. И още веднъж много ти благодаря. Да, вие вече знаете, че аз звъня. Ало, Иван търся. Да. Обажа се Зарко Раев. Да, добре. А, добре, очаквах. А, брат, поръчал си три тениски. Да. Поръчал си Елка, Емка и това може би е Хикс Елка. Да. Ами то нямаше, не ми изписваше Ел или Хикс Елка. Да. Хикс беше. Хикс Елка. Не, Елка, има ли Елки от тях? Две Елки, така ли? Да, две Елки. Добре, имаше. Добре, мерси. Аз ти благодаря и чао, лек ден. Чао. И това беше от нашия спонсор днес. Така че в момента всички се обличайте, да, особено ти, Георги, Иванке, сваляй си нощницата и се обличай. Георги, брат, знам, че по боксърки е най-удобно, но не може да отидем в някой ресторант по този начин. Аз също бих искал, обаче не може. Така че обличайте се, хора, и отиваме да тестваме Instagram храни. Добре, в момента отиваме на първи... Ама, хора, защо сте без колан, бе? Защо сте без колан? Ето, сложите си колана. Първото заведение е буквално на Бугурили, т.е. на главната в Бургас. Аз никога не съм влизал вътре, мои близки са взимали сладолето там, това е нещо като сладоледена къща, има и други различни неща там, но ми беше интересно именно ето тази снимка. Тази снимка ме накара да ми се доеде сладолед, а аз лично не ям толкова често сладолед и просто ми беше интересно дали... Буквално смятам да отида и да ги питам, нали, ако е удобно да снимам там. Смятам да ги питам, има ли възможност да ми направите това? Едно към. Смятам да дам оценка на самото заведение вътре и на храната, която ям. Искам да оцените колко е готино тук. Почти няма никакви хора днес. Ма самата главна е мега готината. И ето го заведението. Показва се, че това е шейк, не е сладолед. И да. Това ли е менюто? Thank you. Това е другото, което видях. Добре, това са с полуковки. Добре, промяна в плана. Това ще е. Няма ягоди? Окей, добре. Ами тогава... Чакай. Това ще направим. Това е. Реших да се едно самотене във ъгъла. Мен много ми харесва интериора. Мега ярко това. Супер чил и... Това е моста, как са го строили едно време. Имам си цветници, няма никой. Благодаря. What? Това е колкото главата, бе. Изглежда уникално. What? Това е... О, как се наричаха? Waffles? Гофрета? Не знам. Леко мека е. Което е много готино, заради сметаната. Аз не искам да го развалям в момента на истината. Знаеш ли какво ще направим? Ще направя снимка в Instagram. И ще сложа филтъра. Дали там тая опция да рейтва ти колко 10. Добре, качи в поста. Интересно ми е. Лично аз бих му дал 9-10. Просто колкото е голямо това нещо и начинът е
наприготвен и всичко е просто и атмосферата е мега ядото, така че 9 от 10. Да, повечето от вас са нацинали 9-10 някъде. Добре, току-що излязах. След като още веднъж благодарих на момичетата за това, че нали, надявам се да не съм въпредсетим, ако гледате това видео. Искам да ви кажа сметката. И сметката беше 6 лева и 50 стотинки. Което беше доста добре за буквално колкото главата ми питие. Беше мега вкусното и със сигурност става за Инстаграм. Сега към второто заведение. Добре. Ами, към второто заведение, което е неделя. 90% от вас са били в сладкарница неделя. Аз лично съм бил като малък там. И ми се иска да видя какво е, понеже снимките им в Инстаграм. Не знам между другото как сте стигнали 18 000 последователи, ама всъщност не, знам, защото помня, че вашите продукти, вашите торти бяха уникални. Така че, интересно ми е да видя... Помня, че имаше една еклерова. Помня. Интересно ми е да видя дали детството ми е лъжа или не. Добре. Сигурно се надявам да не е проблем да снимам вътре. Но това е неделята буквално в центъра. Здрасти. Проблем ли е ако снимам? Себе си няма да снимам вас. Да, давай. Няма да вас снимам, да. Да, ще се опитам. Добре, понеже не искам да преценявам много хората, трябва съм бърз. Лично мене ме впечатли червеното кадифе. Просто изглежда много хубаво и на снимката изглежда много хубаво. Обаче виждам торта на диня. И вътре има еклери. И отгоре може би има малини. Да, малини. И мисля, че ще пробвам и двете. Затова ще избирам тия две. Не знам как стана, но отново съм в заведение, което атмосферата е супер готината, супер чисто, модерно. Просто е готино. Аз точно това харесвам. Изглеждат мега вкусно. Знам, че еклера ще бъде уникален. Аз обожавам еклера. Но най-вече очакванията ми идват тук. Защото аз никога не съм ял кафе или там, каквото и да е. Така че момента на истината. Има нещо... Този слой е супер мекия. Този е леко твърд. Не твърд, ами нали по... не толкова течен. Именно това много ми харесва. И е мега якото това, че примерно правя ревю на тортата. Да, това ми харесва, че за първ път поръчвам такава торта, нали, червена, толкова хубаво изглеждаща и накрая ми харесва. Честно ви казвам, искам ми се да кажа нещо лошо за последните две заведения, ма не мога. Тази торта заслужава 9,4 от 10. Едно от най-хубавите неща беше, че се отделя целия еклер. Вечерта съм на зала. Това е ясно, смисъл. Карлиото днес ще играе много. Комбинация от желе, супер мекия крем от еклерите и по средата някакъв влад е уникално. Супер кози, не се чувствам самотен, което е много голям плюс, защото имам цветенце. И не знам, хора, търся нещо, което да ме изнежда, което да не ми харесва. Няма. Супер вкусните са, но не мога да ги изям двете. Донесохме сметката. Сметката беше 10 лева и 10 стотинки, което мисля, че е окей. За две парчета, които не бяха толкова малки. Но най-много съм впечатлен от това, че
кадифето ми хареса, защото до сега никога не съм пробвал такова нещо. Изглежда уникално. И си взех за вкъщи, защото не можах да ги взям. Ако изляза от тука... Майко, на милиметри. Третото заведение е Пантастик. Сега, лично аз обожавам палачинките на Пантастик. Не съм ял... Нека, заповядай. Не съм виждал до сега никога... Харесвал толкова много палачинки до сега никога. И именно това не вдъхва доверие, че ще харесам и новите палачинки на Пантастик, които са американски. Майко, какви са тия дупки, бе? Които са американските палачинки. Защо смятам, че ми харесат? Защото, когато бях в Америка, колега, когато бях в Америка, ядох такива палачинки и бяха супер меките и се топяха в устата и напало. Дади, чел. Но, лично аз в момента нямам търпение да тествам ягода с орео, палачинка. Кажете ми по-хубава комбинация. Моля ви, кажете ми по-хубава комбинация, защото аз не се сещам. Питах момчето дали може да направим тази от ягода и орео. И каза, че може, така че нямам търпение да пробвам. С половинки, с не знам какво. Тези са старите палачинки, които между другото на мен любима ми е Хавай и Буено. Докато си чакам палачинката, си мисля буквално как мене ме беше срам да дойда където и да е сам да отида да ям. А в неделята имаше толкова хора като мен, в смисъл по един човек на маса, буквално си ядяха тортите, както и тук, и атмосферата на всички места, включително и тук. Тук е още по-хубаво, че е по-малко и на всичкото отгоре е спокойно. Никой не те гледа. Доколкото разбрах, имат зарядни, което е мега големия плюс. Може да се зареждаш телефона с Bluetooth. Това за първи път го виждам някъде. Това е мега големия плюс. На първо място е клиента. Тук виждаме как хората работят с ръкавици, как хората са предприели такива неща, като хората зареждат телефона и то не с просто зарядно, ами дори с Bluetooth. И именно това детайл и атмосфера и самия дизайн на заведението е уникален. И това много ми харесва. Хуа! Вижте розовото! Вижда уникално. И това отгоре вас хващам, че е орелото. Нямам търпение. Като торта ли да го разрежа? Да. Добре. Това ще бъде интересно. Буквално момчето ми каза, че трябва да я разрязвам като торта. Аз щях да ям буквално палачинка по палачинка, щях си ги взема от това дървеното, ама да. Уникално. Майко ми е. Това е уникално. Аз съм в шок. 10-10. Заведението е уникално. Начина на приготвяне не знам какъв е. Бих искал да се науча, ама едва ли ще се науча. И просто момчета бяха супер любезни. Момчета, ако гледате това видео, наистина благодарен съм ви за това, че бяхте изключително любезни и ми позволихте да снимам. Комбинацията от това как изглежда, меката палачинка, нутела и отгоре орео и ягоди между всеки един ред. Уникално е. Пробвайте го. Добре. Тъмън излизам, чакам само да минат колите
Палачинката беше 6,99. Всяка една стотинка заслужава. Значи, не знам, самия факт, че между всеки един от редовете имаше ягоди, буквално 3 или 4 парченца ягода, на всеки един ред, с нутелата, с ореото. Хора, поройте я тази палачинка, наистина. И аз съм обратно вкъщи, а мета на истината да видим вие какво мислите за именно всички тези храни. И номер едно беше снимката с шейка, който аз мисля, че е сладолед. И 151 човека са рейтнали, са дали гласа да бъде почти към 10, т.е. към 9,5. Второто заведение беше с, естествено, неделя. Не знам, всеки път като кажа неделя, мисля, че всеки един човек знае, защо аз не бях ходил от много време. Повечето хора са гласували за 9,2 някъде и 3. За жалост не снимах кадифето, но няма спор, беше уникално и всеки от вас хващам, че е ходил в неделя. И третото заведение беше Пантастик. И много от вас са рейтнали 9,8-9,9. Не съм нямал такава палачинка, сериозен съм. Знаете, ако беше спонсоран от някой, от някои от тези заведения, ще да ви кажа, не само, че съм задължен, но отделно ще да ви кажа. Иска ми се да намеря нещо, което не ми е харесало в тези заведения и нямаше нищо. Нищо, което не ми хареса. Всичко ми хареса, дизайна на първото беше супер готиното. Малко и всичкото дърво и сиво беше супер астетик. Никъде не ми направиха проблем, че снимах. Искаме се да намеря нещо, нали, да намеря нещо, което супер новото не ми е харесало, няма. Каквото си представяте, че неделя е сладкарница, The Cake Company, нали, супер хубавото бяло с на всяка масичка имаше по нещо в Пантастик, супер модерното беше с зарядни за телефон и зарядни, които може да се зареждате чрез Bluetooth. Аз до сега не съм го виждал това нещо никъде. Самата палачинка ми, хубава, вижте, рейтинга е 9,5-6 някъде, смисъл, за мен беше 10-10. Ако искате, последвайте тези акаунти или по-важното, отидете и вижте, или по-важното, отидете и ги опитайте. Още веднъж, ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ще съм изключително благодарен, ако също се абонирате. Доста хора от вас, 60% от вас не са се абонирали и гледат видеята. Просто отнема една секунда да натиснете бутона и ще съм изключително благодарен, ако ми помогнете да стигнем 40 000 абоната. И също така, ако желаете, може да си купите от моята модна линия, мърч, както искате го наричайте, ще оставя долу линк в описанието. Надявам се да ви е харесало видеото. Peace! By the way, ако ме последвате в Instagram, доста скоро ще направя ново видео за вторник и това е за всички вас, които са останали до тази част от видеото накрая. Така че последвайте ме в Instagram, за да знаете как да участвате.